за да играят други хора, а тук синглплеер сам, т.е. да превъртиш. Тук първо цветовете, аз искам 5 кора. Тук си нагласите какъв цвят искате, аз си искам такъв. Тук Star Bonus, по-добре си го нагласите на Rest Bonus, защото е по-добре. И тук Go Back, ако искате, не, това е за връщане. И тук Save, да, ще стане. New Open е да създадете тук своя игра. Ден, тук, да, какъв чат и такива. А тук Private Game е за нещо друго. Тоест, пак е също, обаче трябва да влезеш на другия. Join Open Game е доста хубаво нещо, което тук в сервера може да видиш. Ето, влизаме тук. Чакайте. И ето. И това е... Да, както казах. Там ще си. Ами как? Да. Ето, зареждаме. Може да ме пусне в сервера и ето да ме пусне. Това са другите играчи и да. Като цъкнете в обоняването, като видите ли лао, това означава, че трябва да следите прачката. Това са другите играчи му. Като цъкнете C, може да спишете и да, цъкнете S, т.е. X, скачате, а ето там отгоре, червеното е кръвта, а ето това, където там виждате еленче, е компас. Нека да върви за храните още. Сега нещо, така ще ви покажа. Ето така. Ето, това са, да. Чакай. А какво ям? Да, ще ям. Да, ще ям. Да? Да. И да. Това съм аз. Като цъкнете М, следва, чакайте. Като цъкнете М, се махат имената. Обаче разпредпочитам. И ето на мапа се виждат нещата. Това червеното, ако се чуете, там е заловено. А когато играете синглплеер, има едни весна, тила, сини. Тоест, да, сини. За лилави обърках се. Да, едни лилави, които, да. Те, това означава, че с територия на вълци, там търсите вълци, може да се биете с тях. Обаче аз ви пробвам. Сега ви показвам нещо друго. Като цъкнете ки, такова, нещо правите там, клякате ли. Като цъкнете джо, си махате от пашката. Като цъкнете ех, т.е. нещо като на вието. И да, смърдате с мишката. Чакайте, че слизате надолу. Е така. Чакайте. И ето, влизате тук. Като цъкнете Q, тичате. Като цъкнете пак Q, и тичате. Ето. Цъкаме го и ето. Идва. Ще паузирам и да. Това беше от мен.
Много ви е харесал. Това е първи епизод, т.е. ще го кръстим интрото. Началото. И много ви е харесал, коментирайте, оценете и чао!